харесвам Eminem, слушам хип-хоп. Какво ще пееш тази вечер? На Глория, Белите манастири. Това ти е любим певица, така ли? Не. Преди я харесвах, ходех на нейни участия, дори подаръци подарявах, но след това вече намразих този стил музика, намразих и нея, а и отношението и към мен не ми харесва. Очаквайте от мен хубаво пеене и добро представление. Готова ли си? Да. Добре, излизи ти си. Айде, късмет! Здравейте, уважаемо жури. Здравейте. Здравей, уважаема. Как се казваш? Елови Йоанна Стефанова Христова. С какво се занимаваш? В момента се готвя единствено за кастинга. Това ми е единствената цел в живота, да се занимавам с пеене. Какво си ни подготвила? На Глория, Белите манастири. Да, тя е даже авторска на Глория. Да. Искаш ли да отправиш някакво послание с тази песен? Искам да посветя песента на Михаела Филева и да кажа, че много готина. Много благодаря. Пожелаваме ти успех. И да си предадим земята. Ти си. Продават се мамо. Как на Глория, бе? Какво ме не го мъчи, момиче? Манастир да няма да купи, манастир да купи, мила мамо, чаршия да прави. Може да изпълна друга песен? Yes! Кажи това, жури. Не изпей още една песен. Давай, смело. Коя е другата песен? Приличам ли вятъра? Ужасен е това глас. Ужасен. В теб сега разпалвам аз и твоя план. Приличам ли от 1 до 10, как се оценяваш? 10, казвам ми. Специфично ти беше изпълнението. Много благодаря за поздрава. Не беше много добре. Нещо за орнаментиката, няма ли да... Не е било много добре. Антиатски изненадава. Моля ли да питам нещо? Да. Ти е***ваш ли се с нами? С кой? С нас. Не. Има страшно противоречие. Ти си много красива, облечена си по този начин, а изведнъж почнеш да пееш по някакъв ужасен начин. Наистина, аз не съм певец и не мога да пея добре, но ти пееш по-зле от мене, повярвай ми. Аз имам сериозни подозрения, че ти можеш да правиш някакви други работи много, много по-добре. Не е това, което те си помислиха. Не е това. Искам да кажа, че изпълнението ми беше блестящо. Това е положението. Никой да не може да им смени позицията. От мене имаш не.
наистина не беше добре и далеч не беше блестящо. От мен имаш не. Вън от всяко съмнение, публиката те хареса, забавлява се с теб, радва ти се. Това за мен е талант, независимо как го постигаш. Аз бих ти казал да, но ти си оставя впечатление, че ти казвам да, защото пееш. Повярвай ми, не пееш хубаво. Пея страхотно. Не пееш хубаво. Няма да убедите в противното, вие не разбрахте. Не ме интересува вашето мнение. Така е, разбира се. Така е. Ела. Моля ти сега, тя ти каже да. Ма я няма да ги слушаш, бе, ела тука. Кажи сега, какво мислиш за тия? Какво мислиш? Мисля за нещастници, безлици. Всички от журито ли? Да. Какво мислиш за Асен Ботечки, който ти казва, не знам какво ти казва? Какво мислиш за него? Верно ли? Да. А какво мислиш за Ицко Зарта? Мисля за всичките, но и също нещо. Ти каза, че посвещаваш тази песен на Михаела Филева. Не. Вече не я посвещаваш. Изтриваме ли го това? Да. Това е някакъв номер от продукцията ли? Аз пея страхотно. Така. И не ми пука тяхното мнение какво е. Въобще не ме интересува какво е. За мен това не е жури. Аз не знам това жури какво прави изобщо вътре. То не разбира от музика. Вие не разбирате от музика, а за мен вие сте ни бобуци.